Добър вечер! Ако вчера ни беше горещо, то какво да кажем за днес? Вижте само какви температури имаше след обяд и отново бяха отбелязани температурни рекорди. В Русе беше 36 градуса и 6 десети. А утре на места температурите ще бъдат още по-високи. Ще достигнат и до 38 градуса. И това ако не е истинско лято. В западните и крайните северни райони след обяд ще се появят облаци и за кратко ще превали и прегърми, а вятърът временно ще се усили. Високи ще са температурите и по морския бряг. Там дневните стойности ще са между 28 и 31 градуса, а морската вода на юг вече достигна до 24 градуса. И в планините ще е топло. След обяд над масивите в Западна България и Родопите е възможно да превали дъжд, придружен от гръмотевици и временно усилване на вятъра. Атмосферното налягане ще е близко до средното за месеца. Балканите са обхванати от тропически въздух. Утре на полуострова отново ще е горещо. Над северните райони са възможни гръмотевици и краткотраен дъжд. От Атлантическия океан към Западна Европа прониква влажен въздух и облачността е значителна. Утре там, както и на Пиренейския полуостров, ще е хладно и с превалявания. Интензивни валежи с гръмотевици ще има в централната част на континента. Над Югоизточна Европа ще е слънчево, а температурите ще достигат 30-35 градуса. Лошото време в Полша продължава. Районите, които от седмици страдат от наводнения заради проливните дъждове, сега станаха свидетели и на унищожителни бури. Силните ветрове на места достигнаха до 100 км в час. Междувременно горещата вълна продължава да владее Австрия. Мнозина вече оприличават страната на желана за летни ваканции туристическа дестинация. Очаква се жегата да продължи чак до вторник. Горещо остава и у нас във вторник и сряда. След обяд над планинските райони е възможно да превали. В четвъртък и петък с преминаването на студен атмосферен фронт валежи и гръмотевици ще има на повече места в страната, а температурите в последствие ще се нормализират. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!